Коди. Коди. Коди, ела за съпорт, бебе. Ела за съпорт. Коди в момента спи под камерата, така че да. Нямам съпорт. Ужас. Ужас. Така, не знам кой е опит за записване на това видео. Здравейте, дами и господа. Това видео трябваше да бъде снимано преди много време, обаче чак сега дойде момента за него. За мен е изключително важно да направя това видео, тъй като имам нужда да чувствам хората, които ще станат моята аудитория, близки до мен. Тоест, за мен е важно да събера около себе си хора, които са позитивни, които са усмихнати и които имат сходни убеждения с мен. По този начин, в бъдеще, само по този начин, според мен ще успея да допринеса за каузите, които са ми важни. Така че, знам, че това ви звучи малко абстрактно и може би леко филмирано, но ще разберете какво имам предвид в бъдеще, ако останете с мен. Ето го! Кажи сега кой лая по съседите току-що. Да. Виновен. Така, стой! Стой за съпорт! Стой! Пак нямам съпорт. Така, с малка драматична пауза продължаваме с видеото. За да навлезем в тази по-голяма конкретика, предлагам да започна от там, коя съм аз, всъщност. Здравейте! Каляна Бешева, към момента на 27 години и живееща в Стара Загора. По принцип от Плевен, но може би от 8 години вече не съм там. Много ми липсва, но така се получава понякога. Сигурна съм, че знаете как е. Ако някой от вас ме е виждал, това е може би защото сте попадали на някои от видеята, които качвам. А може би някои от вас ме познават и от по-рано. Някои от гимназията, други от университета. Може би някои от вас нямате представа всъщност, че съм сменила посоката. И сега ще разберете, други от вас се шокираха междувременно, докато сменях посоката. И така, но да се върнем на здраве, Коди, да се върнем на основното, за което сме се събрали тук днес. Занимавам се с фотография и видеография вече от няколко години, като снимам основно спортни събития, корпоративни събития, брандове като цяло и нещото, което най-много обичам да правя и което сигурно се надявам най-много да развия в бъдеще е фотографията на домашни любимци, на животни, на бизнеси, изцяло свързани с животните. И за да ме опознаете малко по-добре, ще трябва да се върна малко по-назад в моята история. Накратко, от ето такава, и сега не съм много по-нагоре, но от ето такава, моето семейство се погрижиха аз да заобичам природата, животните и като цяло постоянно вкъщи имахме животни. Даже в един момент се бяхме превърнали леко в зоопарк. Аз много обичам този момент. Когато погледна назад, имахме хамстери, рибки, котки, кучета, костенурки, зайче, не знам дали казах папагали и така. Та просто беше плудница, беше зоопарк. Обаче беше прекрасно. Те хората, които имат животни, много добре разбират за какво говоря. Може би не в такава крайност, по-добре не в такава крайност, но знаете, че живота с животно е абсолютно пълноценен. Друго си е, да имаш куче, коте, зайче и така нататък. Така. От малка семейството ми възпитава тази любов в мен и аз реших, че ще стана ветеринарен лекар. Това е най-логичното, до което всяко дете стига, всяко дете, което обича животните, в един момент решава, че иска да стане ветеринарен лекар, за да помага на животните. И съответно аз не бях изключение, бях точно от тези деца. Реших да следвам мечтата на един от моите родители и да стана всъщност ветеринарен лекар. И затова моята професионална кариера започна в един институт по педагогика, в който баба ми преподаваше и тя все още ми разказва как ме е водила с нея на лекции, как съм тичала из коридорите
на института, как ми е давала да рисувам с тебешири по дъската, докато тя е водила лекции. Показваше ми препарирани животни, показваше ми колби с също препарирани, запазени животни, растения и така нататък. И просто за мен беше страшно интересно. Отделно, когато си ходих на село, при нея стояхме на една люлка и тя ми показваше различни растения, показваше ми разликата между листата на едните, листата на другите, защо е така. И аз съответно, разбирате, като едно малко дете, просто бях изключително впечатлена от това нещо и съм много благодарна. Бабо, много те обичам. Много съм благодарна, че толкова много се занимаваше с мен по тази линия тогава. Кажи, господине. Да. Не ме разсейва и без това ми е зор. Чули? Така. Да. След това аз продължих моето обучение в гимназия Гео Милев, математическа гимназия Гео Милев в град Плевен, и бях в паралелка с профил биология и химия. Съответно, там също имах преподаватели, които много запалиха в мен и желанието да уча биология, и химия също така, между другото. Класната ми, госпожа Калинка Бенова, просто прекрасно същество. Много съм и благодарна и на нея. Благодарение на нея страшно лесно си взех химията в университета след това. Тази химия, с която някои хора все още се борят, но ще се справите, убедена съм, само спокойно. Така че да, приключих това и съответно логичното продължение на моето образование беше да запиша ветеринарна медицина. Записах ветеринарна медицина след много мислене къде да е, дали в София, дали в Стара Загора. Питахме много хора и общо взето мнението беше единодушно, че ветеринарната медицина, обучението е по-добро в Стара Загора. Отскоро, между другото, има и ветеринарна медицина в Плевен. Обаче ме изчакаха да завърша и тогава го направиха. Но е било за добро, сигурно съм. Да, дойдох в Стара Загора, заживях тук, бях в общежитията, запознах се с супер много хора, с които и до ден днешен държим контакт. Имаше спорт, за щастие, продължих да тренирам волейбол, както го правех и в Плевен. И ходихме по лагери. Изобщо беше студентски живот и супер много учене, нали? В смисъл, нямаше вариант да е по друг начин. Обаче нищо не ми липсваше. Както учих страшно много, така и ходихме на лагери страшно много, спортни и така нататък. И това, да, много ми липсва. В смисъл, много ми липсва в момента. Но продължаваме напред с още по-интересни неща. Какво става после обаче? Направих грешката, която много други мои колеги не направиха и все още съм впечатлена много от тях заради това нещо. Грешката, която направих, беше да се доверя напълно на университета и да смятам, че ако съм отличник, ако се старая страшно много, ако си взимам изпитите веднага, нали, въпреки че няма значение, важното е да се взимате изпитите, ще изляза подготвена за практиката, за ветеринарната медицина, за това да бъда ветеринарен лекар във ветеринарна клиника. Обаче се оказа, че това далеч не е така. Това, разбира се, го разбрах в последствие. Аз оцелих точно COVID годините, в които COVID години трябваше да започне моята практика. Тоест дисциплините, които са по-практически насочени в университета. И за съжаление, моя курс, както и курсовете около нас, всъщност, може би горния курс също по същия начин са били, но ние буквално, точно когато трябваше да навлезем в тази практическа част от всичко, ние бяхме онлайн. Съответно, страшно много изпуснахме. Не можахме да навлезем в материята както трябва, едни професионалисти да навлязат. В последствие уж трябваше да наваксваме, така и не успяхме да наваксаме. Да. Междувременно, мои колеги, които през цялото време поставяха университета на второ място. През цялото време. Изобщо не ги интересуваше дали ще ходят на лекции. Упражненията бяха задължителни, разбира се, там нямаше как да се отсъства. Но докато аз ходех на абсолютно всички лекции, включително тези, които и аз знаех, че не ми помагат хич в това, което ще правя после, аз пълнеш. Ходех на всичко, докато тези мои колеги бяха достатъчно умни да разберат, че по-важното е всъщност да влязат в клиника отрано, в реална ветеринарна клиника и просто да оставят университета на заден план
и да влязат директно в практиката, да се учат директно от хора, които всеки ден са в тази клиника и всеки ден се сблъскват с какви ли не случаи и така нататък. Не, че в университета в Стара Загора няма такива, разбира се. Смисъл, ние имаме университетска болница, която е към университета и там постоянно има, даже най-сложните случаи, може би, идват точно в болницата към Тракийския университет. И въпреки това, аз излязох неподготвена от този университет, колкото и да се стараех, колкото и, нали, тук имам една вметка да сложа, че аз съм страшен перфекционист. Нали? Това, което аз считам за подготвено, за подготовка, може би е над нивото, на което трябваше да очаквам, че ще бъда в момента, в който завърша. И въпреки това, както вървяха добре годините, нали, наистина аз бях страшно надъхана, имаше неща, които малко по малко ме отказваха. Сега много се чудех дали в това видео да засегна тази тема по-дълбоко. Знам, че много от вас може би ще имат интерес да чуят това, което имам да кажа, но може би ще е тема на друго по-задълбочено видео, така че ако желаете може да ми пишете, ако ви предстои да кандидатствате ветеринарна медицина, или като цяло ви е интересно какво се е случило, може да ми пишете в коментарите или по какъвто и да било друг начин. Отворена съм да споделям. Така, и както всичко вървеше добре, малко по малко започнаха да се случват неща, които ме започнаха да ми убиват желанието, общо взето. За да не навлизам в тази материя, защото знам, че ще кажа неща, за които не искам някакси. Ще ми бъде гузно, ако ги кажа най-вероятно. Директно така, точно защото не съм сигурна как ще го приемат хората, които го слушат. Защото има страшно много предистория и не е толкова просто, колкото аз бил го казала с 2 изречения. Какво се случи в последствие? Аз през цялото си изследване бях с ясната нагласа, че после ще вляза в ветеринарна клиника, ще бъда ветеринарен лекар, дори исках да се специализирам към екзотичните животни. За тези от вас, които не знаят, екзотичните животни не са толкова екзотични, колкото звучат. За нашите ширини, естествено, но екзотични животни всъщност са зайчета, хамстери, рибки, всичко по-различно от котка и куче, което гледаме вкъщи и така нататък. Разбира се, исках и още по-екзотични животни, но така. Това за нашата страна е малко по-така сложно, освен ако не влезеш в зоопарк, съответно. Така, аз израснах, растях с идеята, минавайки изпит след изпит, че един ден аз ще бъда ветеринарен лекар, който се занимава с кучета, котки и екзотични животни. Много бях надъхана наистина, но малко по малко започнаха да се случват неща, които все повече ни отказваха, не само мен, а и част от другите ми колеги в университета. Просто дали е системата, дали са преподавателите, дали е факта, че оцелихме COVID-пандемията, дали е в последствие неща, които разбирахме за практиката. Просто малко по малко много от нас започнаха да се чудят всъщност това ли е правилният път, това ли трябва да правим, това ли искаме за нашия живот. Не ме разберете погрешно, ветеринарната медицина е нещо прекрасно, животните имат нужда от помощ, стопаните имат нужда от помощ и това да си ветеринарен лекар е уникално и прекрасно нещо. Проблема за мен дойде от там, че страшно много се разочаровах от много неща, които може би биха били тема на друго видео. Ако ви е интересно, пишете ми в коментарите или по някакъв друг начин. Аз съм отворена за споделяне. Стига! Коди, снимаме! Какво правиш? Какво правиш? Коди, опитвам се да снимам видео, Куджо.
от един момент нататък аз реших, че рязко ще сменя посоката, ще скоча смело, въпреки всички, които бяха шокирани и които ми обясняваха, че това е абсолютна грешка. Затова ли съм следвала 6 години, обучението по ветеринарна медицина е 5 години и половина. Моето семейство вложи много, за да мога аз да го завърша. И плот твиста на цялото видео е, че всъщност, както вече знаете от заглавието, всъщност въпреки тези 5 години и половина, които аз прекарах в университета, следвайки ветеринарна медицина, въпреки практиката, която имах известно време след университета, аз реших да сменя тотално посоката и да стана фотограф. Това, както можете да се досетите, беше посрещнато от всички около мен с шок, ужас, критика и така нататък, но аз за себе си знаех, че трябва да направя някаква промяна в живота си и фотографията беше нещо, което винаги ме е влечало, винаги от точно моментите, в които аз всъщност ви разказах, че съм прекарала с баба си на село и сме гледали пепероди, мравки и всичко останало, което е около нас. Аз винаги бях всъщност с телефона си, имах Samsung, нещо си мини беше, точно като сапонерка, беличко, много красиво, имах един прекрасен кейс, такъв най-дамския кейс, си представете, с цветенца по него, нали, смисъл, аз съм себеуважаваща се дама, няма как да имам по-различен кейс, нали, на тази възраст. През цялото време всъщност съм снимала, винаги. През всичките години това ми е било страшна страст и голяма любов, но винаги ми е било само хоби. Винаги на първо място ми е била ветеринарната медицина. Винаги съм искала да стана лекар. Винаги съм знаела, че ще продължа, ще следвам мечтата на един от моите родители, всъщност да стане ветеринарен лекар. В момента Коди се чуди как да ми развали видеото. Да, господине, моля ти се, това трябваше да е сериозно видео. Така, както можете да се досетите, семейството ми беше изключително против, приятелите ми бяха шокирани, че реших да оставя нещо, за което всички знаеха, че аз страшно много съм се трудила през последните 6-7, по-малко всъщност, последните 6 години, да кажем. И просто това разбирам ги. Смисъл беше шок за тях. Имах големи скандали с семейството си по тази тема. Разбирам и тях. В смисъл те вложиха много и аз съм им и винаги ще им бъда страшно благодарна за това нещо. Значи искам да ви кажа, че това е най-измъченото видео, което съм правила през живота си. Значи не стига, че на мен ми е кринж. Не стига, че не знам колко трябва да споделям от тази история. Ами ти ми пречиш. Ти просто ми пречиш. Значи опитва се всичко, току-що щупи дръжката на шкафа. Ето това нещо го върти като шашав тук последните 10 минути. Отвори комарника 50 000 пъти на вратата. Затворих му вратата. Той реши, че ще прави бели. Да. И аз записвам някакви неща с 300 зора и се надявам да ги чувате. Не, взимам ти го. Не ти го давам, не. Не. Скачай горе. Това не е скачай горе. Така, Айде малко по-сериозно. Така, за да остана в тона, в който исках да остана за това видео, Коди отиде оттатък, леко наказан, ще го върнем после, веднага след като успея да завърша това видео. Да се върнем на темата. Семейството ми го прие много зле. Критикуваха ме много. Въобще в началото не намериха силата което го разбирам,
Нали, не намериха силата да ми кажат, добре, щом така си решила, давай, скачай, следвай си мечтата, нали, щом така си преценила, достатъчно време вложи, достатъчно енергия вложи, за да, нали, и си достатъчно адекватна и пораснала, да знаеш и да си разбрала, нали, да си извадила адекватна преценка за ситуацията. И щом си решила, че това не е за теб на този етап и щом искаш да следваш друга мечта, просто отиди и я следвай. Обаче, както знаете, предполагам, че и много от вас са така. Ще ми е много интересно, между другото, да ми напишете колко всъщност от вас са в такава ситуация в момента. Тоест, колко са следвали една мечта, решили са в последствие, че това не е правилният път за тях и са скочили в друга посока. И колко от вас всъщност са срещнали точно тази голяма стена, която трябва да прескочите, именно критиката, както от страна на семейство, така и от страна на приятелите, колегите и така нататък. Въпреки всичко, аз бях убедена, че нямам повече сила за тази ми мечта. Тоест аз и до момента част от мен иска да бъде ветеринарен лекар, но просто нещата, с които се сблъсках, много се отдалечават от моята ценностна система. Разбира се, не си представяйте нещо крайно чак, нали, така нататък. Просто в момента, в който влезеш в ветеринарната медицина, като подчертавам изключително дебело, това не е навсякъде. Не са всички клиники, не са всички преподаватели, не са всички работодатели и така нататък. Аз просто най-вероятно нямах късмета да намеря правилното място за мен. Много е важно екипът ти да е добър, да има ценности, които и ти имаш, работодателят ти също така. Много е важно да клиниката да не е обърната в бизнес, т.е. бизнеса да не е на първо място пред медицината и пред това да се помагат на стопаните и домашните любимци и така нататък. Пак казвам, имам много места, на които това не е така. Надявам се, но не взимайте това, което казвам, за чиста монета. Това е нещото, което заради което страшно много бавех за снимането на това видео, точно защото не искам да бъда разбрана погрешно. Ако мечтата ви е да станете ветеринарен лекар, вървете, станете, ако трябва излезте в чужбина. В чужбина нещата стоят от това, което знам, стоят по по-различен начин. Така че гонете си мечтата. Имам в момента мои колеги, които изпълняват точно моята мечта. Буквално ходят по пътя, по който аз исках да ходя. Обаче те явно просто са били на правилното място, намерили си правилния колектив, имали са правилната мотивация и те в момента са супер щастливи. Така че не приемайте това, което аз казвам за чиста монета, гонете си мечтата. Но от друга страна, ако видите, че това, което се случва пред вас не е правилно, не се съобразявайте с него. Затова аз срещах много съпротива от семейство, от приятели и така нататък. Постоянно чувах, работата не е за да ти е забавно. Работата не се очаква да е приятна, не се очаква да е забавна, не се очаква, нали, да те прави щастлив явно. Това е нещо, с което аз продължавам да споря и няма да се откажа да споря, защото да, естествено медицината не е забавна. Не случват се неща, за които трябва да имаш много стабилна психика, за да не те гътнат с времето, с годините. Нали? Това, което виждаме всички, е, че както и ветеринарни лекари, така и хуманни лекари са станали много апатични. В смисъл, аз визирам лекарите, които в момента се занимават с моята баба. Моята баба просто е гонена от кабинет на кабинет. Единия не знае, не го интересува, трябвало да отиде при друг лекар. Другия, защо идваш при мен, трябваше да си при първия. И една възрастна жена е карана да се мъчи, да ходи нагоре-надолу из града, из поликлиниката и така нататък, защото просто има хора, които ги мързи или не им пука, или липсва емпатия, или просто до такава степен вече са притъпили тази емпатия през годините,
че просто е така. В смисъл не ги интересува явно достатъчно. Това е нещо, което мен много ме дразни. Отново казвам, това не са всички лекари, нито хуманни, нито ветеринарни. Познавам много и хуманни, и ветеринарни, които горят с такава страст. Това са едни от моите преподаватели, между другото също така, които все още са ми идоли. В смисъл тези хора, въпреки всичките години, те продължиха да са супер надъхани, супер ентусиазирани, никога не са си позволявали да се държат зле, колкото и да им е криво, колкото и да са изморени. Никога не са си позволявали да се държат зле, както с студенти, така и с стопани на домашни любимци, които водят домашните си любимци в клиниката, в болницата или където и да е. Така че имайте го на ум. Така, но пак казвам, въпреки всичко, отстоявайте си позицията, с каквото и да се занимавате. В смисъл, дори тези, които гледате, дори ако гледаш това видео, дори да си страшно далече от това, което говоря, нито ветеринарна медицина, нито фотография, нито видеография, нито нещо свързано с животни и така нататък. Въпреки това, знам, че всеки по един или друг начин се е сблъсквал с това. Дали университета е бил проблема, дали преподавателите в него са били проблема, не изключвам факта, всъщност има и много ситуации, в които студентите са проблема. В смисъл, то проблема е общ. Проблема е на много нива. Така че много не искам това видео да става такова едно меланхолично и песимистично, негативно и всичко, но фактите са си факти. Знам, че много от вас, които гледате това видео, по един или друг начин ще се припознаете в това. Въпреки всичко, друга идея на това видео, друга основна идея на това видео е да дам кураж, ако мога, на хората, които въпреки че са отдали много голяма част от живота си в следването на една мечта, това не ви спира, не ви слага етикет на живота архитект, адвокат, ветеринарен лекар, хуманен лекар. Не ви слага етикет на живота, вие не сте жигосани с това. Ето тук, нали, можете веднага да, когато решите, че това не е вашето, когато решите, че ценностите ви не са зачитани дали на работното ви място, дали изобщо където и да се намирате, вие имате пълното право да си отстоявате позицията, да си отстоявате вярванията и ценностите и ако виждате, че нещо не е както трябва, че нещо не е правилно, имате право да се борите с това нещо и имате право и да си запазите собственото спокойствие и щастие и да си следвате пътя на друго място. Да смените посоката, да смените работодателя, да смените като цяло компанията, ако щете, или каквото и да е. Просто не забравяйте, че имате избор. И винаги имате избор. Не се знае какво ще стане. Аз, примерно, скочих в тази посока. Много искам да стана на много високо ниво в това, което правя. И много се старая. Всеки ден от вече, може би, 2 години. Аз, въпреки че тези 2 години, разбира се, бяха преплетени с практиката ми по ветеринарна медицина до един момент, защото аз много време всъщност се страхувах да скоча. Защото това е... Дали защото ми беше... искрено ме беше страх. И си казвах, добре, аз 6 години правя едно нещо, 6 години се боря за едно нещо, 6 години влагам всичко от себе си да стана най-добрата в това нещо, доколкото мога. Имам мечти, свързани с това нещо. Как така го зарязвам? Как го зарязваш това? При положение, че си вложил толкова. При положение, че семейството ти е вложило толкова. При положение, че семейството ти е срещу това, ти да го оставиш това нещо. Пак казвам, много скандали, много шок от всички покрай мен. Обаче, малко по малко до такава степен се натрупаха негативни неща покрай мен, които ме отказваха все повече и повече. Пак казвам, медицината няма нищо общо с това, животните нямат нищо общо с това. Тези две неща, ако бъдат обвързани с добри хора, с хора с ценности и разбирате ме, всичко би било прекрасно.
Просто аз не попаднах на точното място в точното време, може би. Пак казвам, има мои колеги, които в момента следват точно това, което аз исках да следвам като път и са страшно щастливи. И аз съм много щастлива и много горда с тях. Така че, пак казвам, не приемайте това, което казвам за чиста монета. Всеки си има своя път, всеки си има своята мечта и всеки съдбата, вселената или в каквото вярвате, му е отредила нещо. Така, просто идеята на това видео е да ви дам кураж, ако имате нужда от такъв. Вижте го, все едно не е правил бали до сега. Нали, бебе? Но нека все пак минем към малко по-леката, по-оптимистичната, по-щастливата и най-вероятно финалната част на това видео. Какво всъщност се случи след като направих този избор, след като скочих в тази посока? Както споменах, не знам дали споменах, но ако не съм споменала, през тези 6 години изследване, аз влагах много от себе си, стараех се да съм отличник, което не е особен фактор за хората, които ме гледат и които държат да имат отлични оценки. Аз никога не съм държала, между другото, да имам отлични оценки. Това, което държах да правя, е да давам всичко от себе си, да съм се справила по най-добрия възможен начин, както споменах, този перфекционизъм, който е възпитан в мен и в който, от който се мъча да се отърва доста години вече, не особено успешно. Този перфекционизъм също ме тласкаше аз да се представям по възможно най-добрия начин. За да може и аз да се гордея със себе си, и родителите ми да се гордеят с мен и въобще да знам, че съм направила максимума, на който съм способна. Този максимум съответно беше, както се сещате, заедно с много плач, с много умора, с много екзистенциални кризи и така нататък. И отново семейството ми беше до мен тогава и ме подкрепяха въпреки всичко. Трябва да знаете, ако ще следвате ветеринарна медицина, че не е лесно. В смисъл, никак не е лесно. Постоянно има изпити, постоянно има лекции, постоянно има упражнения. Нали? Въобще не е леко. Но е интересно, разбира се, ако това искаш да правиш. Мисълта ми беше, ако сте такива като мен, в момента опитайте се да не бъдете. В смисъл, шестиците по никакъв начин... Аз гонех шестици и изобщо всъщност аз гонех това да до последно, имайте предвид, до последно до изпита, аз се мъчех да съм покрила абсолютно всичко, да съм научила всичко по най-добрия начин, на който съм способна. И всъщност тези добри оценки бяха доказателството един вид, че аз съм дала всичко от себе си. Всъщност никога това бележкарство никога не е било в мен, нито в гимназията, нито в университета. В момента, в който съм си получавала оценките, ми е било все тая. Дори да е било шестица, петица, аз забравям. И просто казвам, ето готово, справих се. По най-добрия начин минаваме на следващото. Така че оценките не са най-важното. Както ви казах, имаше много колеги, които не си даваха много зор в университета. Изкарваха тройки, четворки, колкото да мине този изпит, нали, да не го мислят повече. И междувременно влагаха цялата си енергия, голяма част, нали, разбира се, не цялата, защото изпитите все пак изисква се учене, за да можете да ги вземете, нали. В повечето случаи. Но тези мои колеги решиха голяма част от енергията си да вложат всъщност в практиката си, в реални ветеринарни заведения, клиники, болници и така нататък, което и до ден днешен страшно много им помага. Факта, че те го решиха по този начин и че поставиха университета на второ място. Разбира се, всяка ситуация е различна. Не ви казвам да зарежете университета в никакъв случай, ученето в него и така нататък. Просто това, което казвам, за да завърша до сегашната част, съвета ми от мен, от личния ми опит е следния. Проучете много добре къде отивате, какво ще се случва, разпитайте хора, които вече са минали по този път, обаче хора, които
които са стойностни хора, които са умни хора, които имат достатъчно опит и достатъчно разум да ви кажат искрено това, което мислят. Проучете къде отивате, какво ще се случва, помислете си много хубаво какво ще следва след това, след като завършите или след като смените работата си, работното си място, или след като смените тотално посоката на живота си и така нататък. Просто проверявайте, мислете, не скачайте насляпо, обаче от друга страна не правете и моята грешка да се задълбавате, да овъртинквате и да не прибягвате към действие, защото това е абсолютно другата крайност, която пречи точно толкова, колкото и зле взетите решения и грешните посоки и така нататък. Но относно ветеринарната медицина, последното, което ще кажа за това видео е влезте в практиката. Влезте в практиката, вижте как стоят нещата там. Ако можете да си намерите и клиника с добър екип, с който се разбирате и който ви бута напред и от който учите много, дръжте се за тях. Нали? Просто изчистете си визията с подробности, с заплати, с атмосфера, с всичко. Просто знайте на къде отивате и бъдете подготвени за това, което ви очаква. И пак казвам, не спирайте да си гоните мечтите. Така, да се върнем. Споменах, че съм изкарвала достатъчно добри оценки. Тези достатъчно добри оценки ми позволяваха всъщност да взимам стипендии. Различни видове стипендии и съответно тези стипендии се натрупвах, аз не ги пипах. Реших да си ги държа, което от днешна гледна точка със сегашния ми акъл е било грешка покрай инфлация и всичко, но подробности. Така, тези натрупани средства всъщност ми дадоха тласъка, който ми трябваше за фотографията. Стипендиите, които бях спечелила, всъщност ми влязоха в много добра употреба, защото камерата, с която снимам в момента, другата камера, която е на секцията ето там, и цялата техника, всъщност, която аз се снабдих, всичко това беше благодарение на стипендиите, които съм изкарвала в университета. Така че, общо взето всичко, което спечелих от ветеринарната медицина, беше преобразувано към придобивки, които в момента ми помагат да развивам другата си мечта. Така, какво се случи от момента на взимането на това решение да напусна ветеринарната медицина и да се насоча към фотографията професионално? Регистрирах си фирма, бях на много курсове, бизнес академии, каквито се сетите безплатни вебинари, които успях да намеря. Фотографски такива също така, за фотография, за видеография, дали бяха туториали, постоянно туториали, дали бяха лекции, workshopи, всякакви такива неща. Просто всичко беше насочено на там аз да знам какво трябва да правя и да стана толкова добра, колкото искам, за да мога да навляза професионално в тази сфера и да тръгна с самочувствие да търся своите клиенти. Наех си счетоводител, съответно с регистрацията на фирмата и така, и малко по малко, борейки се със себе си, защото това също е много голяма част от това, което ми се случва, така да кажем, аз продължавам да се боря със себе си, продължава част от мен всъщност да е несигурна, дали посоката, в която съм поела, е правилната, въпреки че го чувствам. В смисъл, аз знам, че това, което искам да правя. Това, което ме дърпа назад, са отново коментарите на околните, отново коментарите на семейството ми, отново липсата на достатъчно самочувствие, което, пак казвам, идва с опита и с смелостта да скочиш и да действаш. Просто да действаш, да не овъртинкваш. Разбира се, мислиш, взимаш адекватни решения, обосновани решения, но оттам нататък скачаш и действаш. И общо взето нещата вървят бавно и славно, но вървят. И съм уверена, вярвам, че ще изпълня тази си мечта и един ден ще бъда щастлива. До такава степен щастлива, че да съм си казала, добре, че го взе това решение, добре, че беше смела, добре, че скочи, добре, че не слушаше околните, добре, че повярва в себе си и в мечтата си. И в момента, точно поради тази причина, че ти направи всичко това, имаш всичко това, което имаш.
и си свободна и постигаш целите си, допринасяш за каузите си, понеже това пропуснах да спомена, но аз не съм се отказала от каузата да помагам на животните. Просто смятам да го правя по различен начин, който в бъдеще, ако останете с мен по този мой път, ще ви разкажа всъщност какви са ми идеите и към какво се стремя. Ако сте гледали видеята ми до сега, може би се досещате, но едно по едно. Така че, благодаря ви на тези от вас, които останаха да гледат това видео до край. Знам, че беше малко дълго. Много усилия ми отне, общо взето много време ми отне да стигна до момента, в който записвам това видео, но се надявам да е било полезно. Надявам се поне един човек, който е гледал това, да е взел нещо за себе си и да е намерил тази частичка смелост, която му трябва, за да скочи и да преследва мечтите си. Ако имате въпроси, коментари, ако мога с нещо да ви помогна, ако имате нужда да споделя нещо допълнително, пишете в коментарите или ми пишете по друг начин, по който ви е удобно. И ще се постарая да ви споделя, да ви помогна и така нататък. Просто бъдете щастливи. Просто се борете за щастието си, гонете си мечтите и бъдете щастливи. Напукна всичко. Това е. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото видео. Чек, без грим, без прическа, без куче. Чек. Добре, съпорта ми дойде. Какво е това? Добре, айде давам ти, айде. Занимавам се с... Казах ли на колко съм години, казах ли откъде съм, абсолютно никаква представа си нямам. За да влезем в конкретни... Бла. По принцип съм от Плевен, вече не съм. Много ми липсва, но да, така се получава по някой път. Боже... Знаете как е положението, така че сигурна съм, че много от вас са в същата позиция като мен, които са си оставили родния град в преследване на едни мечти. Силно се надявам да сте ги постигнали, ако не сте успех, но друго си е родния град. Нали, така. Всичките старозагорци сега много ще ми се разсърдят, но това е положението, обичам си Плевен малко повече, иначе и Стара Загора е супер. Да, млъквам. Сменям темата. Така. А може би някой от вас ме познават от... Какво правиш? Боже, Коди, не мога. Браво. Всъщност, главната идея на това видео е да ви... Ела тук. Бързо. Какво правиш? Дупето ти е в кадър. Коди отвори комарника отново. Коди. Само ще ви кажа, че камерата е на едно кръв. Камерата просто е на едно кръв да бъде гътната. И така. Така че стискайте палци да оцелее. Защото струва много пари, куче. И не ми се купува втора, трета даже всъщност. Коди ще те набия, разбираш ли? Боб, браво, наслей. Браво. Да, здравей, стой. Сядай долу. Браво. Добро момче, браво.